Здрасти, днес ще ви покажа как да donate паса. Така. Ето, отново има хора, които са написали Please donate, но въпреки това нямат пас, за който да взимат пари. Така, днес ще ви покажа как да взимате пари с геймпасовете. Отваряте си Хрома. Опа, го отворих. И отивате на Roblox. Задължително трябва да е в Google Chrome, защото там е по-лесно и плюс това мисля, че няма как по друг начин да стане. Все пак, влизате в Chrome на Roblox, натискате Create, Creations. Всеки един човек в Roblox си има място. Примерно, моето е Mixed Charles Place. И вие си имате място. Това наистина не съм го създал аз. Ако нямате, просто си създайте. Не знам как, обаче. Мисля, че с Roblox Studio ставаше. Отивате в мястото. И докато зарежда, ще ви кажа нещо. В Roblox Studio можете, освен да си създавате станица, можете да създавате игри, след което ви дават Robux, ако някой ви играе играта. Въобще. Съм пък. Той май отново ще му чакам 5 часа. Въпреки, че съм на кабел. Малко странно. Може би ако си изключа този браузър и този Roblox, ще стане по-бързо. Да, супер. Ето, получи се. Все пак, отивате си на местото и виждате тук това Monetization. Отивате на паса. Натискате Create пас. Давате му име. Натискате Create пас. Цъкате отново там на името. И този път място да му дадете цена. Вече съм стигнал 40, така че ще направя 50. 50. Се случват нещата. Натискате Save Changes и е готово. После влизате отново в Roblox. Натискате на Please donate. Натискате да играете. Принтира се с контрол. Получавате системата и ето, че вече има и 50 Robux. И това е хубаво. Че вместо да питате хората в играта, примерно можете да се намерите YouTube видео.
Какво ми искаш? 5 робъкса, бе. Аз още не съм си ги получил. Трябва да изчакам седмица, бе. Къде си? Не, няма. Какво искаш? Довиждане, приятели, неприятели. Не знам какви. До нови срещи.